Здравей, Веселин, от бригада Нов проект съм. Ето това е първият проект, който санирахме. Ето тази къща. Сменихме улици, водостоци, покрива го направихме и е с осмица стиропор. Сега ще я покажа от другата страна. Ето я и от другата страна. Ще мина отсреща само да мога да видиш по-добре. Ето я. И от тази страна. Станало е прекрасно. Ето виж. Сега ще покажа и съседната, втория проект. Ето и нея сме направили. Ето я. Така че ако решиш, стискаме си ръцете и действаме и твоята къща сега. Втория проект ще се кача горе на третия етаж. Там съм правил шпакловки, баня. Ще снимам и отвътре да вижда какво става въпрос.